Често попадам на реклами на агенции, които предлагат продажба на имоти за 24 часа. Тя сделката няма как да стане за 24 часа. Няма как. Там практиката е такава, че обаждат ви се, презентира ви се една цена, която е пазарна, обаче тя първоначалната пазарна цена, която те ти презентират, не е пазарна, а това е тяхната цена, която обикновено е 20% под пазара минимум, много често и повече. И тези сделки обикновено собственика, който е наследил имот, живее в чужбина, нуждаещ се и така нататък, той прави сделка и взима минус 35% от пазарната цена. И това едва ли не се появява като ние ви помагаме на вас, защото може много бързо се реши въпроса, няма нужда да идвате даже. Ние ще ви изпратим едни пълномощни, ще ви преведем парите и чао. Всъщност това е чао с няколко десетки хиляди евро. Единственото спасение за това нещо е консултация с доверен брокер за продажната цена към момента, който ви предлагат сделка.